Здравейте, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едни от любимите коледни корабийки, шишарки с брауни текстура. Нека да започнем сега с подготовката. За шишарките е необходимо 200 г масло, 360 г брашно, 60 г какао, 2 яйца, пудра захар, ваниля, баковер, прясно мляко. В една купа смесете всички сухи съставки, брашно, какао, пудра захар, ваниля, баковер. След като разбъркате с дървената лъжичка и оформете едно кладенче и след това добавете мекото масло, яйца и прясното мляко. Умесете тестото, докато се получи едно меко лепково тесто и след това оставете в хладилника тестото за 1 час. След като престоя 1 час тестото, изкарах от хладилника и сега всяка корабийка притеглям по 30 грама ще бъде. В длънта вземете тестото и оформете на малки цилиндри с заострен крайник на потопяващи шишарки и ги подредете в тава с хартия за печене. След като сте готови, ето сега вече аз съм готова, взимате едно ножче и оформяте корабийките. Направете леки разрези, за да получи релеф на шишарките. С едно ножче нарежете, сега виждате как точно ги нарязвам, за да можете и вие след това вкъщи да си приготвяте. Почти вече съм готова. Включете фурната на 190 градуса. Да се затопли предварително. Пече се на загрята фурна 190 градуса. 10-15 минути е достатъчно. Изкарах корабийките от фурната и накрая поръствам и с пудра захар отгоре, за да има снежен ефект. Перфектни са за коледната трапеза. Да ви е сладко, приятели, отчупвам ви, за да можете да видите как са се получили. Да ви е сладко, весели празници. Това от мен. Бъдете живи и здрави и до следващия път. Не забравяйте да си оставите вашите коментари и лайкове.